някога в разпенените дипли на Черно море едно рибарско селище. Кацнало на своя малък остров зад старите си крепостни стени, то не бързало да влезе в крачката на времето. Отмервало дните си с прииждащите приливи, с поредните пасажи и риба, с озряването на смокините. И само тясна ивица от пясък лежала между брега и острова, като протегната ръка на същото това всевластно време. Несебър се казвало градчето. Носталгично и така чаровно в своята провинциалност. С дървените къщи, улички от кълдъръм и хора. Уж обикновени, но всъщност не. По-скоро неосъзнати в своето богатство и в необикновеното на малкия си черноморски остров. Кой би предполагал тогава, в началото на 20 век, че в тихите недра на този град, зад оградите и простичките жилищни постройки, дреме скрита съкровищницата на вековете. Той беше извънредно изостанал, една дълбока провинция, която в миналото даже са използвали за изолиране на политически личности. Паметниците му бяха почти скрити от стари постройки, рухнали сгради и руини. Портите почти не бяха изявени. От дясната страна на портата беше стопанският двор на ТКЗС, от лявата страна няколко сгради, кланница и така нататък. А една от хубавите църкви, Пантократор, също беше обрамчена с стари жилищни сгради. Голямата стара метрополия на десния им корпус имаше стара сграда, която трябваше да се разчисти по-нататък. А Литургетус, също една хубава църква, почти беше така закрита от турска баня и някакви такива стопански бараки. Така че хубостта и тъжността навяваха тогава едно такова определение. 1927 година, с указ на цар Борис III, църквата са предадени на Академията на науките. Тогава Академията на науките назначава някакъв пазач, просто който да се грижи, да не бъдат така разрушавани, просто да има някакъв човек, който да се грижи за тях. Защото до тогава голяма част от църквите бяха използвани, някой ви каже, на складове, на буклучинници и така нататък. Голямата роля и големите трудности, които изпитваха ръководителите на този град, тогава председатели на градско-общински народен съвет, сега кметове, защото на тяхните плещи лягаха много тежки задачи. Да отчуждаваш жилища, да събаряш сгради, дори и някои незаконни строителства. Това костваше на ръководството и на гражданите, но на ръководството много голями трудности. Законът беше такъв, сега не знам какъв е закона, че ако държавата ти реставрира част от къщата или ти реставрира цялата къща, ти нямаш право да я продаваш. И затова с приемането на Несебър в списъка на световното културно наследство, след това и до днес, бяха извършени доста сериозни неща в града. Например, цялостно се укрепиха неговите брегове, с което се съхрани и града и много паметници, които бяха около него. Имаше много нормативни актове, с които се забраняваше строителството в Несебър да надвишава повече от 2 етажа. Имаше закони, с които се казваше, че в Несебър нямаш право да копаеш с машина. С по-голямо качество, по-голям финес се експонираха паметниците на културата. За първи пред този период от време се направи осветление на крепостните стени, на църквите и други паметници. Редица благоустройствени мероприятия допълнително. Виждате челото, входната страна, градът с парковата среда. Редица въпроси, подобри се чистотата и порядъка.
Ето го сега Несебър. В целия си блясък и величие, посещаван като славен цар от всички краища на земното кълбо. Добре дошли в Месемврия, една древна приказка, народната история. Преминаването зад крепостните стени е като своеобразно влизане в машината на времето. Избърсан от праха на невежество и на забвение, днес градът разказва. Възкръснал сякаш изпод руините, днес Несебър е диамантът в короната на българското самочувствие. Това е единственият наш град-музей, вписан в световната листа на ЮНЕСКО за културно и историческо наследство. Територията на острова е едва половин квадратен километър. На тази шепа земя сред морето някога са се издигали снегите на повече от 40 църкви и всяка една от тях неповторима по замисъл и изпълнение. Няма ъгъл в града, зад който да не те чака притихнала благородната осанка на някоя базилика или гордо застанал средновековен кръстокуполен храм. Необикновените църкви са градени от тухла и камък така, че зидовете им се превръщат в приказни мозайки. Допълнени с финеса и великолепието на глазираните керамични орнаменти, тези храмове се превръщат в неповторими шедьоври на българо-византийската архитектурна школа. Уличките на Несебър са все така тесни, но с широко отворени порти, от които надничат истории, съдби и една тиха благост, просмукала се в простряните рибарски мрежи и ръчно плетени покривки. В Несебър къщите са толкова препатели и стари, че по скърцането на лошо смазаните им кепенци разбираме, че те говорят. Всяка къща в стария Несебър има своя биография и име. Като къщата на Маскояни, на капитан Павел, Чимбулевата, Ламбреновата къща. Превърнати в старателно подредени етнографски музеи днес, те и не искат друга благодарност. Несебър е колкото древен, толкова и млад. Превърнат в музей под открито небе, той е свързан по-здраво от всякога с нашето съвремие. След дълъг и труден път на възкресяване, днес Несебър е гордо коронован с емблемата на ЮНЕСКО. Приема достойно мирното нашествие на туристите и ги дарява със спокойна, внезапна радост, граничеща с щастие. И само възпитаното чувство на принадлежност към един уникален, дишащ град
определя с достоинство неговото светло бъдеще.